Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Вчера бехме в Пазарджик, благодариме на Бога, имаше откровение да отидеме на истина. Там има едно момиче, Таня, парализирано, като се превраха и се обади. За първ път от много време, нощно време, аз не мога да спя. Лявата ръка от рамото до пръстите цяла нощ ме боли. Тази нощ пак спокоен. Нищо не ме забави. Тя беше оплашена от майки. Преди добре майка е казала, ти вика, понеже нашия род имаше такива хора, които трудно говореха и някои от тях олемяха и ти ще олемееш. И така е починал. И сега вика, от нощи не ме интересува какво е казала майка ми. Освободено съм. Димка е станал, че две жени ги държат така, те много отчаяни. Това са две души, аз не знам, защото другия биш пастир, Митко Царски, ние сме го служили. 10 болести там са му написали епикризата. И той сам, жена му оставила и заминала, той ми обясни, нали, че се е излъгал, се го излъгали, че тя е вярваща, се оказа, че не е вярваща. Дъщеря му го е зарезала, има само един племенник на брат му син и той от време на време идва да ме наругае, вика, и съм сам. На 84 години едва ходи, едва стои сам. Така че останахме при него по-дълго време, говорихме, молихме си, не можеше да стане. Е така стане, да отиде до кухнята да ни донесе козунак. И като само говорихме, нали, преди молитвата, по едно време бие, че става, отива, става, отива, викаме, какво става с дископатит? А, в това вече не ме моли, вече. Слава Богу! И има нужда за хората, има нужда и такива самотни хора, изоставени, трябва да ги издирваме. Точно така. Затова ви казах за Павел, къде живее той е Павел. Майка му е продала апартамента, изяла, изпила и го оставила на улица. Това е втори Павел, не е от дружба. Не на Теодора, това е други. Друг. Павка, къде живееш в път? Бившата къща, къщата на бившата ми жена, която е починала. И там сигурно са му разрешили да живее. Е, такива хора трябва да ги намери църквата и да им помага. Да им помага. И отново, преди да си познал тук, съм много разочарован. Познал го е. От про... Спри, А, давно е спри. А, не говори, от професора, сутринта го слушах, нали, няма нищо против еврейския народ, нали. Обаче той толкова ги възхвалява, бе. Те са евреите, евреите, евреите. И викам, само ако сложим на думата на евреите германците, все едно слушам Адолф Хитлер. Да. Не е така, това не е верно. Господ каза, понеже не принасяте плод, Бог ще отнеме Божието царство от вас. Ще го отнеме и ще го даде на народ, който принася плод. Тия думи, ще го даде на народ, който принася плод, са ги повервали испанците. Първи. Испания е страната, която Бог е избрал Испания. След това повярваха германците. Не, това е Германия, която е избрала. След това руснаците. Русия ще оправи света, целия свет ще промени. Бог избрал руснаци за специална мисия. Айде! И тук имаше едно братство, добрия самаряни. И те направо си пишеха в техните послания. Бог е избрал българския народ на мястото на Израел. И България ще стане велика държава и чрез нея Бог ще промени света. А коя е този народ, който Бог е избрал? Църквата, бе, брати. Християни църква. Църквата, в която има руснаци, испанци, евреи, араби. И тая омраза срещу арабите на професора, ама толкова си личи в него, аз не знам кому служи. И дали некъде арабите няма да му видят сметките.
Не може да се говори против тях. Те служат на Бога на луната, те са идолопоклонници, те са такива. Срещу мухамеданите много говори. Много, да, не може така да се говори. Ето аз бех при мухамедани, хора като хора. Верно, постят си нощно време, молят се, на кого се молят? На Аллах. Ема Аллах е Бог на луната, няма да ги чуе. Е да, ама ги чува. Те ги чува, като се молят. Така че не може. Бог, нашия Бог е Бог на любовта, не на омраза. Точно. Същата история и сега. Бог избрал руснаците, те ще оправят, а Путин ще оправи света. Не може да оправи, един народ нищо не може. Други пък китайци. Жълтата раса ще оправи света. И жълтата раса не върна. А това са отклонения. Това са отклонения. Ние трябва да си държиме църквата. А в църквата има китаец, руснак, арабец, турчи. Не може, а цял живот сме настроени срещу турци. Говорено неверно, те са били. Сега, нали, казаха ми, нали, че имало такива сега пък някаква организация се е създала вече, да се направи паметник на турската армия, която 500 години ни е пазила от порубите. Подиграват се, русофили се подиграват, защото искаме да махнем на съветската армия. Да махнем на съветската армия. Така и че там на същото място ще ни да направят като. Не съм разбрал. Дали направим, нали, понеже мен ме питат по телефона, ти на какво мнение, да се махне или той е паметник? Да, всички паметници да се махнат. Всички, защото Бог казва, не си правете паметници и не им се кланяйте. Аз мразя такава дейност. Мразя, да го махнат и той в центъра на топа. Да. Да го махнат топа. Така че аз съм за да се махат паметници. Добре. Кой каза песен? 192. Радвайте се, братя, пейте ви, сестри, славен ден настана, Бог ни посети. Oh.
14. Jife, jife, smrta toj poveri. Jife, jife, Gospod Bog se javi. Jife, jife, to slava okražešte vodina, život blaže. Ne gorece zlovejski, povisna ga na krst, stradanija i mrti, tam pretrpja za nas. Bog bata se zvrgani, potamo krsta na. No povedi ne mu hvala. Žife, žife, smrta toj povedi. Žife, žife, Gospod tak se javi. Toj svoj čar znaj, sljub.
как лесно той зазирав, любов кветлом тим, серце кога преміняв, за Господа лом тим, і нам дай Thank you.
Абе, няма ли други песни за Възкресение Христово? 492. С Христа да съм е радост. С Христа да съм е радостно, е радостно, е радостно, той ходи над на пазнища, на стошни пазнища. О Христе Исусе, ти надежда от това Исус да е твой приятел. Това, което аз имам за себе си като откровение. Понеже си приел. Приятелството. Моя единороден и възлюбен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнахте и ще ти помагам. Край. Край на всички заплаки, на всички терористи, бандити до тука. Ще ти помагам. Твореца на Вселена ти помага. И се чуда, вика това Петър Велев е магьосник. Никакъв магьосник не съм. Никакъв магьосник. Само Господ казва до тук. Някой си засили, засили и той го каже, о, до тук. Искам това да ви кажа, че на Възкресение в 2 часа пуснах, може би ви казах вече. Папата имаше много голем филм, значи като младеж за папата филм, нали това сега папа. И това съм ми казал вече, казах ви, тие, които го хулят, тие дето казват, нали той антихрист, той е такъв, да последват само примерно. Значи ходеше при сиромаси, при измъчени, при болни, наседали са, при сатанисти ходи, събувай им краката, измивай им краката, целувай им краката и ги благослови. Тия, дето го хулите, последвайте примерно.
идете при некой клошар, измиете му крака, братя евангелизатори, велики евангелизатори, обаче те не смеят да отидат до него, защото в Франция ми казаха, абе тук идват разни евангелизатори, обаче около 4-5 бодигарда около те. А нали Господ ги пази, бе, брат Петър, какви са тия бодигардове, да ги пазят тия евангелизатори? Защо ги е страх? Страхуват. Защо ги е страх? Защото не са повярвали, че щом като са приели приятелството на Божия Син, Господ ни пази. Амин. Господ е нас или с нас или пази. Или помага. Продължаваме да се молим. Обади се една сестра. Аз съм ходил сина и Джорган в списъка при болнито епилепсия. Господя не е съгласна там. И тежко болните. Тежко болни, болни от човеки. И викам, добре, при мен си при болните от психичето. Психични заболявания. Това е това едно и също. Обаче сме пропуснали да сложим Мирослав. Напишете си го, тия не е тук имат се списъците, защото и неговото е много тежко, много време. При мъжки човека. И ако има още брати и сестри, които не са си вземали да писат, тия ще постят, тук има още това. Това списъка да продължим, защото вярвам, че това е Божията воля. Вярвам, че това е Божията воля. Такива изоставени, отмъчени, психично болни, болни от шизофрения, да некои да се застъпи за те. Имам на сърце да прочетем 24 глава, ние бихме прочи до края на Евангелието от Лука, до някъде. И във първия ден на седмицата, много рано, носейки приготвените благоухани, те дойдоха при гроба, а заедно с тях и някои жени. Ала намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И докле не доумяваха за това. Ето, изправиха се при тях два мъже в пляскави дрехи. И както бяха оплашени и навели лице към земята, мъжете им рекоха. Защо търсите живия между мъртвите? Няма го тук, но възкръсна. Припомнете си какво ви бе казал, когато беше още в Галилея, говорейки, че Син човечески трябва да бъде предаден в ръцете на човеци, грешници, и да бъде разнат и на третия ден да възкръсне. И спомниха си думите му. И като се върнаха от гроба, обадиха всичко това на 11-те и на всички други. Те бяха Магдалина, Мария, Йоанна и Мария, майка на Якова, и другите с тях, които обадиха на апостолите за това. И техните думи се показаха празни и не им повярваха. Но Петър стана, затича се към гроба и като се навеси, наведе, видя вътре само повивките и се върна, чудейки се сам в себе си застанал. В същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емал, което беше на 60 стадия далеч от Йерусалим. И разговаряха се помежду си и за всичко това, що се бе случило. И както се разговаряха и разсъждаваха помежду си, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но очите им се премрежиха, за да не го познаят. А той рече, какви са тия думи, които вървешком разменяте помежду си и защо сте тъжни? Един от тях на име Клеопа го отговори и рече, ти ли си само странник в Йерусалим и не си узнал това, което е него станало през тия дни? И попита ги, кой е? А те му отговориха, който стана с Исуса Назореец,
който беше пророк, силен на дело и слово пред Бога и целия народ, как нашите първосвещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнаха. А ние се надявахме, че той е оня, който щеше да избави Израиля, но поред всичко това днес е вече трети ден, откак стана това. Па и някои жени от нашите ни слисаха, те ходили рано на гроба и не намерили тялото, и като дойдоха, разправяха, че им се явили и ангели, които казвали, че той е жив. И някои от нашите отидоха на гроба и намериха тъй, както и жените казаха, ала него не видели. Тогава той им рече: о, несмислени и мудни по сърце, да вярвате на всичко, що са казали пророците. Нали тъй трябваше да пострада Христос и да влезе в славата си? И като начено от Моисей и от всичките пророци обясняваше им казаното за него и цялото писание. И те се приближаваха до селото, в което отиваха, и той показваше вид, че иска да ври по-нататък, но те го задържаха, като казваха: остани с нас, понеже е привечен и денът се превали. И той влезе, за да остане с тях. И когато той седеше с тях на трапезата, взе хляба, благослови, преломи и им подаваше. Тогава им се отвориха очите и те го познаха, ала той стана невидим за тях. И те се казаха един другиму: не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писанието? И в същия час станаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събрани 11-те и ония, които бяха с тях. Да казват, че Господ наистина възкръснал и се явил на Симона. И те разказваха за случилото се по пътя и как го познаха, когато преломяваше хляба. Когато те приказваха за това, сам Исус застана сред тях и им каза: мир вам! Те, смутени и изплашени, помислиха, че виждат дух. Но той им рече: защо се смущавате и защо такива мисли влизат в сърцата ви? Вижте ръцете ми и носете ми, аз съм същия. Попипайте ми и вижте, понеже духът няма плът и кости, както виждате ве, мене че има. И като рече това, показа им ръцете и нозете. А понеже те от радост още не вярваха и се чудеха, той им рече: имате ли тук нещо за ядене? Те му дадоха къща печена риба и вощен мед, и като взе яде пред тях и рече: ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко писано за мене в закона Моисея и у пророците и в псалмите. Тогава им отвори ума, за да разбират писанията, и рече: тъй е писано и тъй трябваше Христос да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден, и да бъде проповядвано в Неговото име покаяние и прощение на греховете у всички народи, начайвайки от Йерусалим. А вие сте свидетели на това. И аз ще изпратя обещанието на Отца ми върху вас, а вие стойте, град Йерусалим, докле се облечете в сила отгоре до тук. Разбира се, има и други. Детелства заявявали към Исус, то вижте тук всички. Тогава им отвори ума, за да разбират писание. И днес има много хора, които не могат да разберат. Много работи е писано за Исус, много работи е писано. Исус трябва да ми отвори ума, да разбираме писание. Тук също пише за апостол Яков. И майката на Яков, а не Дева Мария, както пропетия, там пастири говорят,
от Варна, от Бургас. Сега ще ви кажа коя е той, кои са родителите на Яков. Дева Мария и Йосиф. Това е една лъжа. Защо? Ама защото на тия пастири Бог не им е отворил ума да разбират писанието. Той го пише го тук. Трудно ли е да го прочетеш? И там беше и Мария, майката на Яков. Това не е Дева Мария. И какво стана с тия пътници за Емал? Вървеха тъжни. Защо? Защото те също се очаквали, че Господ Исус Христос ще стане цар на Израел, както и сега някои считат, че Израел ще стане световен диктатор и ще управлява целият свят. Няма да стане. Антихрист ще стане световен диктатор и Господ ще го убие с дъха на устата. Израел ще приеме антихриста, разберете ли. Не го вярвайте, професор. Той величава Израел до небесата, обаче Израел ще приеме антихриста. Ето тая нашата екскурзоводка каза, вие си имате един месия, ние си чакаме нашия месия. Викам, добре ще го дочакате ви. Това вашия месия така ще ми излъжи, че свет ще ви се... не е верно. Ще видим дали има друг месия. Няма друг месия. Това е месията. Това е месията. И хората не можеха да го приемат. Трябваше Христос да им се открие, за да го приемат. И ние сме блажени, че сме привлечени към Него и ни отворил ума да четеме това писание и да го разбираме. И да го приемаме. Да го приемаме. Ето, сестра ми се обади, вика. Говори, вика, по момента един, вика, по не знам коя телевизия, академик. Академик е никой си от... Кой е то академик, не знам. От академията на Българската академия на науките. И казва, за Христос има много версии, че е бил такъв, че бил в Индия, че бил инакъв, че не знам. То академик отворен ли му е ума? Не му отворен. Запушен му е ума на академик. Той може да знае много работи. Много неща от физиката, от химията, но главата му е запушен. Той не може да го приема. Той приема всяка друга лъжа. Даже казал, някой казва, говори, че той е бил женен. И сестра ми се ядоса, вика, сега ще го угасна това. Какъв е това академик? Антихрист, бе, братя! Антихрист академик! Пълно е с академици антихрист. С професори академици. Беше председател на Народното събрание Александър Йорданов. И стана някой и каза, утре предлагаме да бъде работен ден. И Александър Йорданов каза, това е грях пред Бога, утре е Възкресение Христово. Как ще работиме на Великден? Как ще работиме на Възкресение Христово? Това е грях пред Бога. И скочиха двама български професори и казаха, пред кой Бог? Пред кой Бог е грях? И като сега си спомням, Стефан Савов излезна на трибуната и каза, колко е жалко, че двама български професори още не са разбрали, че има само един Бог. Целият свят ще ни се смее, вика. Бама български професори не знаят, че има само един Бог. Не, има няколко богове. Кои са те? Един в сърцето и един на небето. Ние верваме на това, дето в сърцето, а вие си вервайте на оня, дето в небето. Професори! Какво значи професор? Така че ние се чудиме за тия двама хора, защо не са приели всичко това? Да вярвате всичко това, което е писано Мойсей и пророците. Пастирите казват, не, ние Стария Завет няма да го вярваме. Стария Завет ти е само за поучение и за не знам какво. Ама Исус казва да вярвате всичко, каквото е писано.
Моисей и пророци, да вярвате всичко в Стария Завет. Защото аз го чувам, някои пастири си казват, ние Стария Завет няма да го вярваме. Ние си вярваме Новия Завет. Добре, и аз съм съгласен. И трябва да изпълняваме на пиво коза, коза за зъб. Но да вярваме това, което е писано там, че ще стане, че Исус ще дойде, че ще бъде отхвърлен. А пък това, което Исус каза, че и ние ще бъдем отхвърлени. И ние ще бъдем намразени. Ако мене мързихте и вашите ми, ако мене обидихте и вашите ми, ако мене убихте и вашите ми, защото не познаха нито отца, нито мене. Защо? Ма защото не им е отворена главата да разбират. Не им е отворен умът да разбират. И сега на евреите не им е отворен умът да разбират, че той е. Макар че в Израил има много вече църкви, евреи, такива православни, арменски, католически църкви, евангелски църкви. Много евангелски общества има в Израил. Но общо народа не му отворен. Не му отворен ума и апостол Павел каза, защо? Закоравяване. Защо си закоравиха евреите? За да може на тяхно място да се прибавят християните. Да се прибавят тия, които ще е повярват. А ще дойде време, когато за един ден Исаия казва, как чуло ли се цял народ да повярва в един ден. Ще повярва, когато те повярват на Антихрист, Исус се яви с духа на устата си го изгори. И тогава ще видят кой е истинския. Тогава ще видят кой е истинския Месия. До тогава ще си чака техния Месия. Ние трябва да се молиме за Израил, да ги обичаме, да им помагаме. Те са Божий народ, но Божий народ са вече църквата. Евреи, гърци, китайци, индийци, японци, руснаци, украинци, испанци, какви бехтия, негри, от всеко племе, народ и език ще има в този Божий народ. Бог ще си избере от всяко племе, цигари, роми, като много считат, че цигари не са за там, нали, както мислеше и Хитлер. Германци. И сега е времето, когато Бог прибавя от всяко племе, народ и език хора към Неговия народ, към Неговото царство. И то само с едно призоваване на Божието им. И в последно време, който призове името Господне, ще се спаси. Ще се спаси. И сега е времето, когато ние трябва на това да наблягаме, когато се срещаме с невярващите хора. Абе, много ли е трудно? Много ли ти е трудно да кажеш, Господи, аз не знам, има ли те, нема ли те, не съм те видял. Но ето тук пише Библията, че ти, Исусе, си Спасител. Ако ти си Спасителя, помилвай ме. Помилвай ме. Смили се над мене. Прости греховете ми. И ще познаеш, и ще усетиш, и ще вкусиш, че Той иска да те помили. Много хора са все едно и също ме питат. Мен сигурно Господ ме отвърлил, мен сигурно Господ ме отвърлил. Не те отвърлил Господ. Щом си извикала към Него, щом си паднала пред Него, една сестра вчера ми каза, или по телефона се обажда. Ама защо така? Ама това, това. Ама плаках, вика, вчера цял ден. Щом плачеш, не си отпърлен. Отпърлен се, ако се перчиш и викаш, не ме интересува никакъв Бог. Тогава си отпърлен. Тогава, когато се ежиш, а когато плачеш, не си отпърлен. Ти, може би, Господ е допуснал да чувстваш, че Той
е, допуска, той нарочно го допуска, да, да се доближиш по-близко до него. Един руснак разказваше по-рано, като ги слушах по Ибра. Вика, върви ми с моя внук и му казвам, Петя, не стъпвай там, а той, като му казвам, не стъпвай там, той отиви точно там, в калта, да си нацапа обувки. Не си играя, вземал една клечка и плеска вика по една локва там. И аз се скрих за едно дърво. Това сина му е бил, защото е викал, погледал се, баща му го не. Папа, папа, ма се крия за дървото. Папа и почна да реве, плаче, хората го утешават, питат къде е баща му. Папа! И аз вика се появих зад дървото и той като се засили, като се фана за кръка ми и пред цялата разсотка се държи за кръка и не върна от мен. Затова Господ някой път се скрие малко, за да видим, че без Него сме загубени. Ние сме като това дете. Той ни казва, не стъпвай там, ние там стъпваме. Не отивай там, айде там да видим какво е. Сега съжалявам, че го казвам, ама. С нощи отиваме при този пастир, той вече е 84 години човек, цял живот е бил пастир. И за разлика от много християни, този човек, каквото намерите, че е за изхвърляне, изхвърлят. Не се притеснявайте. И той се очуди, нали, за някои пастири там, че са техните книги, трябва да се изхвърлят, защото са в списъците на масоните. Поочуди се малко, но си съгласи. И по едно време Димчо намира една книга. Наръчник на атеиста. Абе, брат пастирю, за какво ти е наръчника на атеиста? Какво ще научиш от тия безбожници? Наръчник на атеиста, как да се бори срещу църквата, какво, нали, да се занимава? Какво прави това в дома на пастира? Наръчника на атеиста. И такива неща намираме, дето. Но слава на Бога, донесе един чувал и почна всичко в чувал. Един чувал на Бокута и десетина книги за корен. Десетина книги за корен. Сега той е пастир, той познава книги. Защо ги държиш в дома си? Имаш проблем, имаш демонично нападение. И защото Сатана си пази книгата. Сатана стои и си пази книгата. И ние го горим, махай се от този дом, а той си казва на Бога. Нямат право да ме говорят. Аз си пазя моята книга. Тук има една книга, наръчник на атеиста, тя е моя и аз си я пазя. И няма да излезе. И сега като ви говорим и тия, вие си ви... А, говорят и да... Сега аз съм сигурен за това. Преди много години научих, че в Холандия са започнали да горят Библии. Започнали са кристалите да горят Библии, но сега разбрах защо. Защото има напечатани Библии, в които има неща, които са ереси, които са неверни. Които са неверни и те тия Библии са горе. Тето са неверни. Нали? Ние си казваме, това е дребна работа. Това няма значение. Дали Дева Мария е родила други деца или не, това, не, това е дребна. Никак не е дребна. Ама никак не е дръг. Или нещо друго от този род. Затова ереси и такива еретически книги трябва да си очистиме домовете, така като викнеме Господи, той да каже, ето ме. Ето ме. Продължаваме този пост и аз вярвам, че е от Бога, защото видях вчера, че Господ беше с нас при цялото време. Посещаваше ни с голема сила, когато отидахме при тия изоставени хора. Тази жена зарязана от мъжа и зарязана от баща и майка и си починали. Брат и живее на стърни, от време на време снаха идва да й купи нещо да яде. Сама. И вирете ги тия, братя и сестри. Намерете ги, посетете ги, там
ще видите Господ. Там ще срещнете Господ. Отиваме да ги насърчим, а ние се насърчаваме. Ние се насърчаваме. Имаше една сестра на Бачо Киров, която седеше до вратата в ляво на църквата, старата църква на Бачо Киров. И аз се сънувах с бели дрехи. Тая жена, другите са с нормални, а тя е с бели дрехи. И попитах сестрите, викам, бе, тая жена с кого се занимава? Тая жена, вика, пита и намери некоя болна, парализирана, самотна жена. И отива, сготви, изпере я, пусне прахосмукачката и чисти я и си отива. И търси друга, да помогне на друга жена. Е, с това сте. Мълчи и не проповядва. Как проповядва? Със живота си. Амин. Със живота си. И какво пише там в Откровение? А белия висон на църквата са праведните дела. А не праведните приказки, а праведните дела на светия. Значи тия приказки трябва да минат в делата. Затова огледайте се около вас, бе, брати и сестри. Може да има някои хора, които родини ваши, изоставени. Може да има нужда от пет приказки и той човек да прави Исус, да каже, да призовеме то Господ и ще се спаси. Такива си ми обещали. Господ да ни помогне за това. Е, може да ни похулят, може да ни се присмеят. А, кой вярва сега, бе? Кой вярва тия? 21 век вие се занимавате с тия. Буржуазни остатъци в съзнанието на хората. Кой ги вярва тия неща? И така, като отидеме при такива хора, ще видите, че сърцата ви почват да горят. Защо? Защото Исус върви с вас. Защото Той е там. Той ви чака при болния. Той ви чака при... Той е сиромах. Чака ви там. Бъдете сигурни, че на правителствения прием там го няма Христос. Или на други там приеми, на велики такива господари, няма го там. Или на големия концерт там, на избирането на каква беше мис Европа или мис България, и там го няма. Едва ли е там на избирането на мис, защото той знае как ги избират. Той знае точно как ги избират тия мис Европа и мис България. Че не е точно така по красотата и по походката и по поведението. И така, нека да последваме примера на светиите, на светите мъже и жени, които правеха нещо много важно. Те се смиряваха. Те се смиряваха. И ако можете, гледайте го този филм за живота на папа Франциск. Много е поучително. Отива при един сатарист и го прегръща и го целува. Отива при тия негри, при такива мачкани и им краката, целува им краката, прегръща ги и накрая журналистите питат една женица. Прилича се малко на сестра Гинка, извинявай, че тя прилича на тебе тази жена. И тя пита, обича ли папата? Много го обича. А защо го обича? Защото обича не само католиците. Той обича всички човеци. Амин. Е, това е. Това е истина. Той обича всички човеци. Е, понекога казва нещо, което го скриха от телевизията, но когато беше тук, се обърна към антуража на нашия президент Радев, към тех и им каза,
побързайте да се покаяте, докато не сте се събудили в ада. И вечерта го в новините чаках да го видя, но точно това беше отрезано. Нямаше. Побързайте да се покаяте, докато не сте се събудили в ада. Дано да са го чули. А сега аз им го казвам, припомням им го, да си го спомнят какво им е казал. Побързайте да се покаяте. И така и ние, брати и сестри, да побързаме, да се покаяме за това, което сме извършили, за това, което не сме забелязали около нас, че сме правили още като деца, като ученици, като работници, като каквито и да си била със съседи. Имаме ли хора, които да мразим? Ами има. Ето този пастир каза с нощи, че има един човек, ето не му е простил. Отиваме тук в един пелин да се молим за една сестра, Бог и сериоз. Рак на панкреа. И нейният брат е пастир в един пелин. И там, когато са се делили, той е вземал целият горен етаж, а долния етаж са си го разделили двете му сестри. И той сега иска още от двете сестри да вземе там от двора и е отишъл там нещо да прави, да мести оградата. И мъжа и на тая сестра отишъл при него и му казал, къде му тъжко опреш. И той като е замахнал с козия крак, с желязото, брата пастир, а добре, че мъже е като митак и такъв малко по-висок само, че и е фанал. Ако беше му ударил козия крак, желязо, знаете, да иде това да пирам. Ако беше ме съпардосал с козия крак, пастиро, къде си тръгнал? Проповядваш за любов. Пастира на 50-ната църква в Елин Пелин. А ние ходихме с него и беше много внимателен. Учтив, кротък, внимателен, покален и обяд. Много добър. И сега за една педа земя, вижте какво става. Вижте какво става, огледайте се. Дали си делите там за... Нема цел живот, Ценка и Янко не могат да се гледат. Ценка на Боривира майка не могат да се гледат, защото баща им ги извикали и им е казал, в Земен ли беше, къде беше това Земен, ето ви къщата, едната стая е на Янко, едната е на Ценка, а третата стая е на Александър, защото Янко, като се е родил първия му син, го е кръстил Александър. Нали, има още два му сина. Третата стая е на Александър. Ценка не е виновна и иска половината от третата стая. И цел живот не си говорят. И Янко си умре и си отиде. Благодаря на Бога, че Янко го видях в бели дрехи. Видях го в бели дрехи, че стои на прозореца на Пирогов и казва, брат Пешо ми, брат Пешо, мислех си, толкова ми беше лошо, че си мислех да се върне от етажа горе. Такъв Янко, като се върнеш отгоре, ще създадеш неприятности на докторите и на... А пък ти се събудиш в ад. Добре, че не се хвърли. Облечен в бели дрехи, но не знам защо, с едни черни презрамки. Тия черни презрамки, сигурно това, че не са се разправили с сестра. Бели дрехи, а с черни презрамки. И до последно, нито това отстъпва, не. Баща ми е казал това и така. И за тия имоти, за тия, къде ще ги носите тия ниви, бе? Къде ще ги носите тия ниви? Помнете, папата каза. Помнете, питат го, какво ще кажеш? Тия журналисти. Искам да кажа на всички човеци, всеки ден, всеки Божи ден, аз и вие умирате по един ден. Всеки ден умирате.
И се доближавате до края. И като стигнете до края, ако не сте повярвали, умирате завинаги и отивате в мрака и в тъмнината. Ако сте повярвали, само преминавате от земния в вечния живот. Само преминавате, не се плащате. Но помнете, помнете, че този ден ще дойде. Той идва. Ден след ден, ден след ден умираме по един ден. И мислете, като умираме по един ден, за какво ли са нивите? За какво ли са имотите? За какво ли са тия хилядите, милионите? За кого да ги трупаме? Ако отидете преди такъв човек, който ви говорех, ще имате съкровище на небето. Без да усещате, без да знаете, ще имате съкровище. И когато затворите очи, един пастир на Бачокиро разказва, че сънувал сън, че отишъл в небето, врал, отишъл в небето и гледа в близо до там до тронната зала един дворец. И той си помисли, че е дворец за него. За Исус е сигурно този дворец е за мен. А не е за тебе този дворец, а за кого е? И той вика за чистачката в твоята църква. Отиват по-натам, гледат, нали, по-далече, голема хубава къща. Сигурно това е, ай, това не е за мен, това е за дякона ми. А по-натам върват и накрая вика на небесния град, една колиба. Вика, пастиро, ето, това е за тебе. Ти цял живот само викаш, давайте, давайте, бъдете, щете, а ти нищо не даваш, нищо не си дал, ето това си дал. Дал си за една колибка. Дал си за една колибка. Братя, бъдете щедри за Божието дело. Затова наистина бъдете щедри. Нема една стотинка, която сте дали на някой сиромах, на някой беден. Но сега някакъв сестра ми е говорила с някакъв такъв, а патриарха с негови средства е дал пари в Света Петка да направят, да дават храна нещо, такива на бедни. В кухнята, митрополитската кухня, дворчето там. Да, в този блок, дето е митрополия. И някакъв младеж е дошъл там в техна църква и казал, аз съм от тия, които съм израснал без родители, и като станах на 20 години ми казаха, не може тук повече ли, на 18, където отида да работя и свърлят ме. Затова, ако дадете, вика, той казва, нали, ако дадете някаква сума на един наркоман, той ще си деме наркотици и за много време ще ги изяде. А това, което аз получавам там, едно парче хлеб и една паничка, манджа, е голямо благословение за мен. Не може Господ да не го благослови, той е патриарх. Между другото, папата е казал, когато извел тук в България, казал, понеже да ме чуят протестантите, нали, пръщолеят глупости направо. Казал е, за, като накрая, след като са имали разговор с него, и ми казал, българи, вие не знаете, че за патриарх на България имате свят човек. Това е неговата преценка. Имате свят човек, аз съм чувал само, че в Русе, като бил там, митрополит е организирал училище, нали, към църквата. Да. На много деца раздавали там библии, учебници, на много хора помагали. Русинци го познават. Е, може ли това нещо да си загуби той награда?
Няма да си заговоря. Обаче тия, които говорят про него протестанти, може да си заговоря. Защото Господ ще ги сложи на везните и ще го сложи от тук патриарх Неофил, от тук пастира и той е ще отиде горе във въздух. А и обратно може да се получи някой митрополит и някой пастир, той е пастир да натиди с живота си, с поведението си, с вярността си, че е бил верен на Господ. Че е бил верен, малко че малко са били верните, така съм информиран от майор, не от майор Николов, а от той от майор Николов, че развива треска религиозна пропаганда. А от Цочев, не е Цочев, какъв беше на комитета по вероисповеданието? Цветков. Цветков каза, това са двамата пастири, които се заинатиха и не изкасиха да подпишат декларация да служат на държавна сигурност. Заинатиха се. Е, това ще им се отчете. За него са се заинатили, ама за Бога са били верни. Така и ние, брати и сестри, да бъдем верни. Това иска Господ. Апостол Павел казва, от нас иска това, да му бъдем верни. И така и да вярваме, че е възкръснал, че е жив. И ако искаме да ни се яви, трябва да изпълним едно условие в блаженство. Блаженни, чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Искате ли да видите Бога, очистете сърцата. Никаква гнила дума, никаква омраза към никого. Който и да е бил, какъвто и, каквото и да ти е казал, каквото и да те е ударил, казвал съм и за мене не може да проста на Димитър отдолу Камарци, че бех на 10 години, той ме удари един пестик тук. Ела да те питам нещо, Петре. Кажи, Чичо Димитре, кажи, и той е праз, тук разби ми зъби. Абе, що ме биеш? Ами ти си бил моя Димитър, моя Иван. Ма не съм го докоснал, бе. Не, бил си. Цел живот не мога да му проста, защото ме удари без да съм виновен. Аз не съм го докоснал с пръст. И когато биете някой невинен, какво да правим тогава? И дълго време отидах при него да му кажа, дай да се разберем с тебе, аз никога не съм бил сина ти. Обаче той каза на внуците, ей, елате тук, е това вика. Беше бил Вуйчо ви, обаче аз като му шимнах един песник и му разбих зъби. Абе не съм бил Вуйчо бе, отивам при Вуйчо ви, бане, ела тук с мен да кажеш на баща ти, кога съм те докоснал с пръст? Абе бего тук, това са младежки детски работи. Но тогава Господ ме попита, а ти би ли Гошо? Би го. А Нено би ли го? Би. А бащите и бихалите не са ме били. Е, на Иван, баща му те наби заради тях. Веднага му простих. Господи, заслужавал съм си и по-голем бой. Само един песник съм ударил заради него, а трябвало и за Гошо един да ми удари. Прощавайте, не можем да си изкараме невинни. Аз съм невинен. Не дейте да го говорите това, защото Господ ще ви изобличи. Кажеш ли, че си невинен, пропадаш. Пропадаш, съгреших. Грешен съм, Господи. Прости ми, Господи. И тогава той се смирява. Почна ли някой, казва ми от опит, отиваме да се боли при някой болен. Той почва да се оправдава. Знам, че няма да стане царин. Няма да. И почва да... Аз съм много грешна, аз съм се стига толкова. Айде да се молим, оздравявам. Това е си Господ. Аз съм грешен, аз съм грешна. И получаваш ли се? Ама какво толкова съм сгрешил? Ама какво толкова съм? Да не съм убил човек. А може да не си убил човек, ама ако си проклел човек, ти си го убил. Да, ти си го убил. И за това е време за покаяние.
Сега е време за радост, да се радваме на Възкресението, че Господ Исус е възкръснал, че има Възкресение, че след Негото Възкресение също са ставали Възкресения и са се събуждали хора, връщали се от смърт в живот. Идвали са на себе си. За един миг са били отвеждани в небето да видят и се връщат обратно, за да ни кажат и да вярваме, че всичко писано от Мойсей и пророците е истина. Та истина трябва да я вярваме. Ами, библейски легенди, нема легенди. Тая дума не я приемайте. Нема библейски легенди. Нали, Министерство на просветата има учебник, на кой клас не знам там, децата на 13 години да учат библейски легенди. Нема такива легенди. Това е лъжа на тия от Министерство, макар че на мой първи братовчен, че на му работи Министерство на просветата. Да ме чуе, Ана Мария се казва, да ме чуе, не ги говорете ти и не правете такива учебници, библейски легенди. Нема библейски легенди. Има библейска истина. Има евангелска истина. За вас легенда, за мен истина. Това е истина. Истината е, че Исус е възкръснал. Че Исус е жив и се е явявал на много, много на хиляди хора по света от Неговото възкресение до сега. И ще продължава да се явява, да се открива пред хората по един или по друг начин. И като го видиме, като го усетиме, да тичаме при другите вярващи, както тия двамата от Емаус, и да им разкажеме какво се е случило. Че сърцата ни гореха, докато ние разговаряхме за Него. Един ден седна на пейката при мене. Седа там на пейката пред нашия блок и да един мъж седа до мене. Само ти ли си чужденец в Израел, да не знаеш какво се е случило? А то е било Възкресение Христово. Викам, какво искаш да кажеш? Думите на тия рано. Еми, ако си християнин, ще се сетиш. И християнин съм, разбира се. Така ли? И аз съм християнин. Викам, как се казва? Павел. Викам, аз съм Петър. А, така ли? Петър и Павел. Събрали се. А какъв християнин си ти? Вика, аз съм православен християнин и съм ревизор. Аз съм ревизор, вика, на Светия Синод. Така ли? Ама ти си научил от мен, че съм християнин. Еми да, научих и разбрах, че си християнин. Наблюдавам те, вика, и то няма начин да не е християнин. И затова седнах до тебе, викам, само ти ли си чужденец в Израил, знаеш какво се е случило в Йерусалим. Какво се е случило? Христос е възкръснал. Почина, Бог да го прости, папката и така. Не знам какво стана обаче с децата му. Ходеха на църква. Вика, много обича Господ Исус, иска да стана свещеник, но за съжаление завърших семинария, духовна академия, но жената като каза не, аз по пътя няма да стана. И затова станах ревизор, пак в църквата да работя. Сестра Цветелина на Валентина, майка е тежко болна, трябва да се молим за нея. Тя имаше един приятел от едно момче, което... Тя също завърши богословие и той, мисля, че бяха са ученици. И той като завърши и направи предложение да се женят, обаче аз искам да става попадия. И така, той вика се ожени за друго момче и стана поп, а пък аз и останах неженен. Какво като станеш попазия?
Това е. Да станеш свещеник, да служиш на Бога цял живот. И тук през нощи пастира ни каза, пред Бога нема пенсиониране. Служене до гроб. Чули го, Димич? Да. Християнина трябва да служи на Бога до смъртта. И кога умира, пак да каже бето ми на хората, ей, аз отивам при Бога и повярвайте, ще се видиме, сега може да ме закопате там. Епископ Артерий казал, моля ви се, веднага докарайте архимандрит Методи, да ми прочете разрешителна молитва и да ме пречисти. И докарал архимандрит Методи, прочел му разрешителна молитва, пречистил се дядо Партени и казал на родините, сега можете да дадете тялото ми на докторите да правят с него каквото си искат. Важното е, че душата ми отива при Бога. И вика след няколко дни вече почина. Това е важно. Къде отива душата ми? Е, всеки един от нас си вика, и аз викам, е, на 89-та година карам, ама сигурно тази година, ще изкарам и тази година. Нали? Ако дойде 90-та, ще кажа, е, 90-та, не съм много, айде, ще изкарам до 91-та. И човек никога не мисли, че утре има една друга категория, казва архимандрит Серафим. Алексия вика, има хора, вика, християни, добри християни, и само мислят как ще се направи техното погребение. И пишат, вика, такива, как се казват? Завещане. На моето погребение да присъства, той да ме опее, такива думи да кажат за мене, такава реч, той да държи за мен. Абе, брате, сестри, това не бе никаква стойност, бе. За твоето погребение, кой ще присъства? Ти къде отиваш, това е важно, бе. Това е важно. На сестра Пенка Желева, синовете и дойдиха в Швейцария, те са музиканти, нека свират там по опери или къде. И на погребението изпълниха разни там такива специални музикални произведения, послушай погребените. Хубаво и това, добре, красиво, но минавай. Важното е къде отивам. Добре, ако някой има да пита нещо, или имаме още от тия списък за хората, които ще се молиме. Моля ви. Да добавим там. А? Да допишеме. Да допишеме към тия списъци Мирослав. Нема го да се мисля. И да допишеме и тия трама души от Пазарджик Миличките, Тиш пастири. Нема си никой, сам. 84 годиши, има един племенник, син на брат му, който идва от време на време, наругай ме, вика, и след това си заминава. И той е, нали, не искам да кажа нищо за племенника му, но той е с претенции, нали, че е кръстен със Святия Дух момчето, дай Боже да е така, вика, аз не вярвам, Святия Дух, така да ругай. Ти си виновен за всичко, ти си виновен, жената да те напусне, ти си виновен. И така ще се помолим и за тия хора. И сега сутринта се обади една сестра и каза, брат Петре, моя син Герган сте го сложили при болните от епилепсия. Той не е болен от епилепсия, защото съм писал списък на хора болни от неопилепсия, от шизофрения. И допълни. И
психични заболявания. Моя син е болен от психично заболяване. Не от шизофрения, не от епилепсия, но от психично заболяване. Герган се казва, така че сложете го при болните от психични заболявания. И така, има ли още хора, които не са си вземали списък от вас, които помнят? Другите две имена си ги запиш ли? Да допишем другите имена двете от вас. Другите имена да запишем Мирослав. Да. След това, кой е Мирослав и Таня. Таня. Таня от Пазарджик. От Пазарджик. Парализирана е цялата и лява страна от инсулт. Била е много зле от бъбречна недостатъчност. Бъбреците са спряли, нито капка урина. Чикалите на диализа? Не, на хемодиализа. И молитви, молитви, и бъбреците започнаха да работят, очистиха се и сега бъбреците са добре. А след тая, тоя инсулт, нощно време, страшни болки от рамото до пръстите на ръцете на лявата ръка. И сутринта се обажда, брат Петре, тази нощ нямаше болките на лявата ръка, нямаше ги болките, изчезнаха. Запишете я, Господ да я дигне. Нейния мъж, след като е получил инсулта, я е зарязал, ето, пред на сватбата свещеника пита, обещаваш ли, че в здраве, в болест ще се грижиш за тази жена? Обещавам. Разболява се Таня и той чухнал. Обещавам. Ти обещания са дадени пред Бога. Тия обещания са дадени пред Бога. Хората обещават и после не си дават сметки. Да ги допиша. Да ги допиша. А? Да ги допиша. Аз мисля, че... виждали го има Мирослав? Болни. Мирослав е при болните. Тежко. Таня е тук. Герган го записах за тази жена, сега се обади сутринта. И тя плаче, жената. А другия е Митко, така ли? От Пазарджик, другия е Митко. Не, Митко го има. Митко от Пазарджик го има в тия списък. Само Таня си запишете. Таня и Герган го извадете от тежко, от болните от шизофрения и го сложете при болните от психични отклонения. Тук списъка да. Е от тежко болни. А от тежко болните го махнете. Ага. Защото майка му се обажда и вика, не е тежко болен, но за мен е болните от шизофрения, е тежко болен. Това не е леко болен, леко болен. Макар тя така иска, нали? Добре, и ще се молим и за тия хора. Те си имаш две, обаче. Е, да, да, едното. Това имаш само едно. Едно ми оставете, нали? Не, то е... Двата листа. Да, тия върват заедно, нали? Да, да, да. Така, това листа ми оставете. Този е допълнително. Да, допълнително, ако някой иска. Да. Макар и да не пости, да иска да се моли за тия хора. Важно е това. Това е големо благодаяние да се молим и за тия хора. Сега, нема го брат Христо, че ще ми се всърди пак, ама. Да се молим и за високо поставените. Абе, има кой да се моли за високо поставените. Дай да се молим и за тия сиромаци, за тия нещастни хора, измъчени, болни, страдащи. Да се молим и за тех, нема кой да се помоли. Самотни! Нема си никой. Ни майка, ни баща, ни мъж, ни жена. Кой да се помоли за тия? Сега веднага реагира Марето, че нейният син го няма при тия болните от шизофрения. Викаме, той е болен от шизофрения. Е, не, ама е омагиосан.
Ема, ема омагьосан. Той кара кола, ходи по чужбина, кара товари. Той не е болен от сиди, той нема да му дадат кола. Но ние се молим и за него. В друга графа, не при тия хора. Защото за тия хора, за Криси, за Розалия, за Владимир, за другата Кристина, за Емилия, двете сестри, болни от шизофрения. Лесно ли е на тази майка? Две деца има и двете са болни от шизофрения. На тия хора трябва да се помогне. На Любомила, на кой друг имаш там? Кирил. Кирил. За нас. За... На брат Георги. Да му даде? Да. Ама аз искам тук на Бога да ги прочитам. А, добре, да. Не, а, да. Да ги прочитате. А, че? Добре. А, тук има едно там, ако някой го иска. А, добре, да. Ти го имаш? Питам за една сестра Елена. За трима сина от шизофрения съм се записала преди много време. Сестра Елена има трима сина. Коя е тая Елена? Я не знам, се боли за нея много време. Тя идваше с къса коса, руса. Коя? Руса с къса коса, с очила идваше и ги представиш, да ви дния път води сина си. Елена. А не е този списък на вас си да си е земно. Ама как ви не мога да се сетате, ако се сещате за някоя Елена. Елена тежко болна. Не, не, трима сина има с шизофрения. Трима. Сина с шизофрения. Трима сина с шизофрения. А, има... Димчо, сеща си се за тия трима сина? Не. Не се сеща. Има един в Ямбол и един в Стара Загора. В Ямбол е Атанас. В Ямбол е Атанас, болен от шизофрения. Майка му често се обърна. А той е в Стара Загора и дето... Ама ти е едновременно трима на една жена. На една жена? Да. А коя е тази жена? Тя се обадила и ние сме я записали. Добре. Един път доведе извиня там. Така. 8 часа. Има ли друг някой да прослави Бога, да пита нещо? Ели, да се молим по този списък и изобщо да се молим. Молете се за тия хора. Господ да даде победа. Аз вярвам, че Господ ще чуе, ще види смиряването ни, желанието ни да се помогне на тези измъчени хора. Но в същото време предупреждавам, побързайте, постъпете като този човек вчера. Каквото намерите за изсвърляне от моя дом, пастир, нали той знае какво не трябва да има дома. И Димчо роби там и вика, какво е това тук? Наръчник на атеиста. Абе, пастиро, за какво ти е тоя наръчник? За какво ти е тоя наръчник? На брат Георги. Тук е още едно. Е, тези, да, трябва да се различни тогава. Господи, слави и те величаваме, Свята Троица, благодарим ти. Че ни събра, на молитва тази вечер да си спомним за Твоето възкресение, Господи Исусе Христе, и да вярваме, че Ти си жив, че Ти си вечно жив. Амин. И искаш от нас да ни дадеш вечен живот. Алелуя. Това помогни и така да ходим пред Тебе, че да придобием мъдри сърца и с мъдрост да опазим душите си до края на живота си. Алелуя. Като знаем, че всичко на тази земя ще изгори и ще стане на пясък. И че нищо няма да залезем от този свят, а ще оставим и тук телата си. И ако ти дойдеш по това време, тия тела ще бъдат преобразени в миг на око. Амин. И по твоята заповед ще възкръснат така, както ти си възкръснал. Дори да смърдат, дори да се изнили.
както смърдеше тялото на Лазар и по твоята дума Лазар и излез вън, Лазар оживя. Така всички в един миг, един час ще оживееме. И които са правили добро, ще възкръснат за добро, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждение. Затова те молиме, Господи, и за останата част от нашия живот не ни позволявай да вършим зло. Да, Господи. Но ни помагай да вършим добро. Слава и да помагаме, да утешаваме, да насърчаваме хората да вярват и да чакат Твоето идване, повторно идване на земята, когато ще възкръсне всяка плът. Молим и Ти сега да ни благословиш, да ни помилваш, да ни изцелиш, да мине Твоя дух от темето на главите ни до пръстите на краката ни, и да бъде изцелена всяка болест и всяка немощ. Изцели ни от всяка болест и от всяка немощ. Регенерирай, възкреси болните клетки в телата ни, в костите, в ставите, в мускулите. Изцелявай бъбреци, сърца, черни дробове. Изцелявай, Господи, и психически заболявания. И сега ние те молим и за тия хора, които сме ги написали в този списък и които ние ги знаеме, но те молим и за такива, които не ги знаеме, Господи. Молиме те да ги помилваш, да ги благословиш. Но за тези хора те молим и, Господи, Кирил от Бургас, болен е от рак на панкреаса. Ето ние сме свидетели за Мария от панкреас изцелена. Баща ми беше изцелен от панкреаса. Рак на панкреаса. Изцели, молим и ти, Кирил, от рак на панкреаса. Молим и ти за Петя на сестрата Минушка. Изцели я от тая, от това заболяване. Но най-вече я изцели от неверието. Помогни да те приеме с цялото си сърце, на всичкия си разум. Да спасиш душата и тогава си мощен, силен, да докоснеш и да изцелиш и тялото. Молим и ти за Мариан, който може би от 20 години налегло и ние ти благодарим и за промените, които станаха в Мариан. Остана една малка рана и тя да се скрие. Амин. И да ги изправиш на нозете му и да го изцелиш на наша радост. Молим и ти за Павел, изцели го, Господи. Ето той повярва на внушенията, че лекарите ще го изцелят. След операция на гръбнака, но се получи точно обратното. Ние те молиме сега ти, главният лекар, да се докоснеш до него, да го разбереш и да го освободиш. Милост за Йосиф в Израел, Господи, след инсулт се е парализирала лявата му ръка, левия крак и лявото око. Изцели Йосиф, възкреси Йосиф, за да се прослави името ти в Израел. Молим ти за брат Панталей, изцели го от дископатията, да може да се движи и краката да не се препъва. Молим ти за Петко в Англия, помилвай го, изцели го и благослови го също и неговата майчица Снежана. И сестра му Ионита, изцели ги и помилвай ги. Милост за Петрана от Стара Загора, изкривен гръбнак и много силни болки и не може да пази равновесие. Милост за Калинка, болна от левкемия. Милост за Йордан, парализиран, Господи, изцели го и премахни тая парализа и това проклятие в живота на Йордан. Ако това е от магиостичество, ако е от клетви, ако е наследствено обременено, покри всичко и вдисни го, и цели го, и помилвай го. Също те молим и за Иванка от Гърция, на брат Ради, майка му. Милост, Господи, милост за Гердин и цели гърмаха лукът. Молим и ти за светла, болна от лупост, Господи. Аз съм свидетел на изцелението на Светлана от Лупус. Това, което направи със Светлана, може и със Светла да го направиш. Можеш, Господи, помогни да се покая и да се
обърнат към тебе. Милостта, Маргарита, Паркинсон и Церия да дойде и да свидетелства. Милост за Петка, много остър цистица с много остри болки и Церия помилва и сестра Петка. Добре. Благодарим и ти за Таня, Господи, сутринта се обади, че тази нощ е спала без никаква болка в лявата ръка. Благодаря. Моля те, разбежи лявата ви ръка, Господи, и слава да бъде лимите ти. Милост за Темирушка, за защита, Господи, оперираха и от тумор главата, за пълно изцеление. Милост за Валентина, на Цвети, на майка и намира се в тежко състояние, не може да става вече. Милост за Петър Чакаров, също е парализиран. Мили се за Петър Чакаров и майка му. Милост за бащата на брат Веско Илия. И цери го и помилвай го, Господи, и цери простатата жлеза, и цери бъбреците му, Господи, в оригиналните пътища да бъде изцерен, развързан и освободен. Алелуя. Милост за Никола, парализирано 12 годишно дете, от детска церебрална пареза. За тебе няма невъзможни болести. Ти си мощен и ти не дича ли всяка болест и всяка лева. Алелуя. Господи, милост за Кристина. Късогледство с 4 диоптра, 12 годишна е. Милост за Изабел. Късогледство с 7 диоптера, 13 годишна. Алелуя. Милост за незрящите Теодора, Мариана и Кирчо. Мощен си, силен си, да отвориш очите и зрението им. Аз съм твой свидетел, ти отвори очите на Сашка от Самоков и тя прогледа. Алелуя. Така те молим и Теодора, Мариана и Кирчо да прогледнат. Амин. Молим и ти за брат Митко от Пазарджик, високо кръвно сърцебиене. Ето, прочетах му в диагнозата 10-15 болести. Господи, изцели го от всичките тия болести. Милост за Виолета, заболяване на щито. Видната жедва, майката на Естер. Господи, смили се на болните от шизофрения и от психични заболявания. Милост за Кристина, на сестра Розалия. Освободи от това демон на шизофрения и на лудост. Да напусне тялото и тя да бъде освободена. Милост за Людмил. Развържи го това дух на самоубийство, да не посекне на живота си. Чуй молитвата на майко. Молим ти за Владимир, развържи го от всяко демонично нападение. Милост за Емилия, Господи и сестра и Кристина, развържи ги от духа на шизофренията и на заблудата. Милост за Неделин, Господи, развържи го от дух на шизофрения. Милост за Атанас от Ямбол, освободи го от духа на шизофренията. Милост за Любовила, развържи и церия, Господи. Милост за Анелия, освободи от дух на страх. Милост за Александра, освободи от дух на страх. Милост за Иван, Господи, има некво объркване. Явно е заболял, болен е сега, го нямаме дома. Но помилвай го и цели го. Молим ти за Величка от Бургас, сестра на Тони, изцелия от шизофренията. Молим те за брат Герган, който Герген. Герган, да. Герган, който има психични отклонения. Молим те за Зарко и Емилия, децата на сестра Мария. Развържи ги, освободи ги от всяко демонично нападение. Тя предполага, че се правят магии срещу тях. Бронирай ги, Господи. Молим ти за Димитър, бащата на Димитър, докарай го до покаяние. Молим ти за Петя, дъщерята на страта Менушка. Подари, Господи,
Вяра, придай вяра да те познаят. Открий се на сън в нощно видение. Молим ти за Костя, братът на София, твой руснак. Господи, помилвай го. Помилвай го и го придай вяра. Първо да повярва, после да бъде освободен от наркотиците. Молим те и за ония обладани хора. Милена, която отпаза дих с паник атака, да се освободи от тия страхове. Молим те за Кирил, обладан от дух на хазар. Молим те за сестра Имела и тя обладана от някакъв дух, който и пее разни народни песни с разни такива. Молим те за брат Тервел, Господи, изцели го, майка му и баща му починаха. Молим те за Красимира, на брат Явор, дъщерята. Иска да се освободи от алкохола, но не може. Помогни и Господ. Молим ти за Красимир, брата на Динчо. Опази го от лъжив Христи, от антихристи и от алкохола. Молим ти за Ели, Господи. Има някакъв дух на лакомство в нея. Освободи от това лакомство, който я кара да яде денонощно, Господи, моля ти, дай такъв апетит, че да се храни нормално. Молим ти за Иво, на сестра Цецка, обладан от дух на алкохолизъм. Милост за Виолета, казар и наркозависима племеницата на брат Иван. Милост за Стоян и Даниела имат психични отклонения. Милост за Натка от Плевен, също депресия. Милост за Радослав, за освобождение от алкохола. Милост за Мартин, наркозависим, сина на бичето. Господи, благослови ги и вразуми ги тия баптисти да си кръстат децата, Господи, грях вършат тия хора. Не разбират, че децата трябва да бъдат кръстени, за да бъдат пазени от ангелите. Милост за Димитър Добри, също психично болен. Милост за Венислава, психични отклонения. Алелуя. Милост за обладаната Милка, 50 годишна слава да бъде лимите ти. Ние ги се молихме. Единствено пропусна Мирослав. А? Мирослав. Ще го напишеш. Да. Господи, а сега те молим за брат Мирослав в Германия. Протрил се от това лежане, постоянно лежане. Молим ти, Господи Исусе, да се докоснеш до десния му крак. Да го изправиш в коляното. Да го приближиш до другия крак. Да се докоснеш в ставата му и да го възстановиш и да изцелиш това протриване по тялото му от постоянното лежане. Смири се за Мирослав. Помилвай, Мирослав. Господи, помилвай ги. Помилвай всеки един от нас. Помилвай роднините ни. Помилвай домовете ни. Опази домовете ни от атеисти, от антихристи, от сатанисти. Опази църквите в България, Господи, от атеисти, от сатанисти. Ти откровения за тия сатанисти с черни петилъчки и вътре недрени бафо, метли беше, кой беше, той е козел, на който се клонат сатанистите. Моля ти да ги разкриеш и да ги докараш до покаяние, за да не горят душите във вечния огън. Да, и сега те молим, Господи, да чуеш нашата молитва, която искаме да ти се помолиме, която ти научим да се молиме и като се молиме, да казваме.
Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, Единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Той заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа живоговорящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Откакто започнах да се моля за тези болни хора, има нападения от магиоснически духове. И трябва да ви кажа, че са много чести. И аз се противопоставям много силно, обаче и атаките са жестоки. Просто ги усещам. Както тетка миналия път каза, че по главата и има болки и сърбежи, аз се посъветвах да гоним магиоснически духове и да казват, което казваме, стрелите да се върнат на главите им, за да се спасат душите им. Така е. Така ще се научим да воюваме, дали Святия Дух казва, че са доброволци. Да. Тие доброволци, когато усетите това нападение, в името на Отца, Сина и Святия Дух, магиоснически духове, заповядвам ми, аз също го усещам и веднага идва сила върху мен и разбирам, че нападението е наистина от магиосници. Има хора магиосници, аз ви казах в събота, техните родини на магиосниците са наезени срещу нас, нека да правят колко си искат, понеже предупредих една магиосница. При Бог ти дава един месец срок, ако не ще умреш. Мария, оплакала се на сестра ми. Сестра ми се кара с мене. Бе, как може да говориш, тя ходи на бачо Кирос, да ходи къде ще. Точно след един месец тя умре. Персида, иди кажи на Персида, спри с твоите магии, защото ще умреш. Един месец срок ти дава Господ. Тя нищо не каза. Срещаме на халите след една седмица. Говориш за сестра ти, Персина си занимава с магии, това не е изобщо вярно. Точно след един месец Персина си отиде.
кажи на другата Мария. И тя си отиде. И сега родините на тия хора са най-жени срещу мен. И майор Николов от Държавна сигурност, ти си магьосник. Не съм магьосник, аз само ги предупреждавам. Нищо не могат да ми направят, защото аз съм изпълнил една Божия заповед. Днеска ще срещнеш Георги Чанчуков. Кажи му, спри! Защото Бог ти дава един месец срок. Ако не спреш, ще умреш. За следващата седмица ме среща и каза, спрях. Ако си спрял, може мен да ме излъжеш. Но него никога. Точно след един месец Чанчуков почина. Не е спрял. Ма ти ги кълнеш. Абе не ги кълна, бе. Аз ги предупреждавам. И в съдния ден те ще кажат, че Бог искаше да покаже милост на тия хора. Но те решиха, че са по-важни от Божиите предупреждения. Ангел Динов, брат Динов, Господ казва, ще пишеш дописки и ги предаш доброволния отряд. Господ казва да спреш, защото иначе ще ти осъди на смърт. Ами не е точно така, брат Петре. Брат Петю. Това му беха думи. След една седмица падна и умре. Пастир Ангел, не се церемони с пастири, с проповедници, с блатици и с патриарци. Това е Бог. Ако знаеш, че е така, спираш и Господ те помилва и живееш. Имаш вече живот. И затова тия магиосници какво ли ни правят? Мърсоти, яйца, не знам какво правят, мажат ми вратата, да мажат какво искаш. Но не се получава. Те страдат, те загиват. Те загиват. Те си дават сметка това, което правят. Нали? Три деца, две деца беха болни. И трите ме в Герман. Пищат, отидат на училище. И чуват, сега ще умреш, сега ще умреш, сега ще умреш. И децата скачат от училище и бегат долу. Отидах аз от тях, спах през нощта от тях. Молих се за тия деца. И майка им каза, точно в 12 часа почва да пищат. Викам, нека да спим до 12 часа. Молихме се, вика, този път заспаха без да пищат 12 часа. Децата се оправиха и трите завършиха висше образование, това средно образование, па двамата и висше образование с пълно отличие. Обаче един ден става нещо в Герман. Готви се една сватба на един младеж, който идва от Коми, събрал е пари, всичко уредено, сватбата е уредена, майка му го вика сутринта, ставай, успиваш се. Обаче той заспал през нощта и умрел. И на гроба хората от Герман ми казват. Дигна ръцете нагоре. Господи, много зло съм сторила на хората, но и ти много жестоко ме наказа. Не можеш ли да не правиш това зло на тия дечица? Какво ти правят тия три дечица да ги омагьосваш? И тия деца да пищат. Какво е това? Какъв зъл дух има в тия магиосник. И това ще бъде край. И Господ казва, края на магиосниците е вечни огън. Нема да се избавят. Нема да им помогнат ни екстрасенси, ни прераждания, ни нищо нема да им помогнат. Да спрат, да ме чуят. Нема нищо против Васко, и Яни, и другите роднини на Ани магьосница, на Мария магьосница. Нямам нищо против да се спасат, но ако продължават, ще ги стигне и тех също. Защото Бог не се шегува. Аз не умъртвявам, нито съживявам. Аз само предупреждавам. Спрете! Спрете с тия мърсоти! Спрете с тия яйца! Не знам колко яйца съм уверил на село ми първа. Не може да го сложиш така. На портата едното дърво е така, а другото е така, нали, на танца на коланите. И точно тук във въгъла сложено яйце. Кокошката може да го сложи там въгъла, яйце.
Та като отворя портата и то да падне и аз да стъпя на него. И за съжаление то е паднало, комшията е влезнал, настъпил го и Димитър, комшията си отиде. И тия магиоти, тая магия отиде върху него. Разбира се, те са Таня Гарваща, те никога не ме да ми направят това. Но това правят тия нечестивци. Магиосниците са нечестивци. И в България има училище за магиосници. В София има училище за магиосници. Продават се книги. Бяла и черна магия. Бяла и черна магия. Защо? Защото има свобода. Свобода на не вероисповеданията, магиите към вероисповеданията. Добре, казвай, Панчо, да не закъснеш. Между другото, чух една новина, че там някаква книга, която се разпространява в училище, която е с нецензурни думи, с псовни, какво и без никой да е чел, раздават на децата и ги карат да си я купуват и да я четат. И родителите, обаче някои от родителите са прочели и бяха толкова възмутени и властите са се сепнали, са издърпали, изтеглили се, но това е била книга с гнусоти и смърсоти. Април месец правят преглед на приказки. А, приказки. Да, и тая книга влиза към приказките, наречена е Събуди Драконич. И сега, може би е добре да се погледне какво представлява и да се види какво е това, но покрай добрите и приличните приказки пробутват и разни други. И покути. Да. И хубаво, че се реагирали с родителите. Настрадин, Хоза и кой беше? Хитър Петър. Да. Хитър Петър и Настрадин, Хоза, аз съм я чел като дете, като нямаше такива мръсоти. Сега са прибавили вътре тия мръсоти по адрес на Дея Мария. И Димчо пипа една на фиданка в Кюстендил. Библиотеката, всички книги са проверени, дърпа една книжка малка, и вътре почва да чете и то не може да се прочете тая мръсотия по адрес на Дева Мария. И вика, чети. Чети. И на Христо, на Панталей сина му, миналата година ли беше при тая летната ваканция, учителката им казва: ученици, искам всички да си купите книгата Хитър Петър и настрани хоча да я прочетете и есента ще ви изпитвам върху нея. Какво е това? Да прочета тая мръсотия. Господ да ги смъмре и тия да ме чуят там. Те от Министерството на просвета сигурно изобщо не знаят за тия случай. Да. Вътре има един сатанист между тях и ги пуска тия работа. Пуска тия мръсотия. И браво на Христо. Христо казал на учителката: Господи, карате ме да говоря против убеждението. Няма да говоря. И Декамерон се учи в 9-ти клас. Еми, учат се много работи и после пищат родителите. Оле, защо детето ви стана наркоман? Оле, защо стана така? Когато се молихме за различни болести, виждам един лекар, ама по-висок от ръста на човешкия ръст, който преглежда всички присъстващи. За онези, които са в списъка, всеки един от тях, всеки, който се молихме, виждам един букет, разноцветен букет цветя. А специално за тези, които са с психична натовареност, пак ще кажа тези думи: вяра, надежда и любов, мъдрост, разум и знания, изповед, пост и молитва.
Така че Бог да ги благослови, да им помогне, да им даде сила, да се противопоставят на всички такива атаки и всякакви възможни препятствия, за да бъдат изцерени. Между другото, през новото години, в които съм се сблъскал с всякакви видове болести и с какви ли не неща, разбрах, че единствено и само молитвата помага. Правил съм си какви ли не манипулации, какво ли не, и лекарства съм пил, и какво ли не съм пил. Но от както Господ ме научи да постя, чрез болест, тежка болест, която за 19 дни изчезна, от тогава проблема го няма. Само като кажеш: Господи, прости ме, сега и с този мир, мирен договор, ако го изповядвате мирния договор, няма да имате никакви проблеми. Бог да ви благослови. Ами, аз искам да казах го в събота, а в, на разпит и петък гледах там телевизията, служенията на православния, на Белев. Бех се дал така на Пазуела, Димченика, Кубел и Симона, на Свети Мина. И както гледах, а преди това трябва да ви кажа, че почти цял месец се занимавах с отука на краката. Пиех фурантрил, фурантрил ми караше през 10-15 минути да тича до туалетата, обаче отука на краката си стои. И както си седех така и погледнах там Свети Мина и се сетих, че преди доста години, когато бех отровен, нали, пиех фурантрил, не знам какво пиех, краката си стояха отечен. Така. И сега казах на някои хора, на тази Таня от Пазарджик, да се моли, че имам отек на краката. За някои други молети се за мене, че ми отичат краката и не реагират от това, от лекарствата. И както седех и гледах иконата и казах: а, Свети Мина, преди много години аз се молех, краката ми беха оттекли от тази клиника там за професионални отравяния, ми изписаха с отуци на краката и нищо не помагаше. И аз сънувах, че ти си влезнал в спалната, седиш на срещния, на отсрещното легло и ми се усмихваш. Облечен в такава униформа с златни бутуши. И сутринта, като станах, погледна си краката, отуците ги нема. И сега се помолих и казах: много хора се молят за тия отуци на краката, пия фурантрил, обаче те си стоят на краката. Моля ти се, това ми беше молит. Помоли Господ Исус Христос отново да те прати, да се докосне до краката ми и тия отуци да изчезват. На разпит и петък. Това ми беше молитва. Сутринта, събота ставам, гледам, отуците ги нема. Нема ги, изчезнали. За вас може да е лъжа, за мен е истина. Аз съм го изживял. И аз знам сега пастирите и протестациите. Ха! Това не е от Бога. А дявола ли ми че? Дявола ли ми че? Сега аз знам за Свети Мина тук, че има в Обрадовски манастир. Нали? Има манастир. А само че аз знам, че той се молят за загубени вещи и за такива работи. Нали? Но аз така се помолих. Тези мина изпрат да помоли Господ Исус Христос да те прати да ми цениш краката. Защото доколкото знам, той е мъчен. Краката му са резани тук и са палени с запалена козина от, кожа от коза и са тъпкали в раните му. И са го горили, и са го мъчили. Неговите мъчения са били в краката.
И не знам това е една тайна, аз не мога да кажа, но това съм видел преди години, когато ми беха оттекли краката, когато ми изписаха от болницата, когато се прибрах вкъщи и ми направиха изследване на карфорина и сутринта дойде лекарка да я веднага трябва да постъпиш в болница. И аз си дадох епикризата, с 10 души лекари се подписали здрав и трудоспособен. И тя само каза така, завъртя се и си отиде. И свети мина, през нощта го сънувам, краката се оправят. Сега пак се оправят. Какво значи това? Аз знам какво ще ми кажат братята протестанти. А, това дяволът е изцерил, за да може да вярваш и на свети мина. Това ще ми кажат. Но аз ви казвам факти. Това са факти. А сега не трябва да се плашим и аз така, сега да го готвам на протестантите, ще им кажа, абе, Бог ми цари. Е, да, да, Бог ми цари. Аз пак казвам, че Бог ми цари. Ма от те да знам каква е тайната. Може Господ да е дал на свети мина, поради така е мъчен да изцерява болни крака. Yeah. И затова тия, дето имате болни крака, молете се, казвам ви, опитайте ви. Не е толкова голем грях, не е идолопоклонство. Господи Исусе Христе, изпрати свети мира да ви цели крака. Амин. Толкова ли голем грях? Те стават негови служители. Негови служител. Освен това, ама ние не можем да ви даваме слава. Може, защото Исус каза, славата, която Отец ми беше дал, аз я давам на тях. Аз давам славата си на апостолите. А вие викате, не може да им давате слава. Може. Те нямат слава. Имат. Господ ти ми е дал слава и на апостол Павел, и на Петър, и на апостол Ян. Прославил ги е. Не може да им отнемете слава. Кажи, Цецки. Аз искам да кажа, този, когато си дойде от Германия, сега не иска да се молиме, обаче тогава, като си дойде от Германия, съгласи да се молиме. Да. И като се молихме, той винаги, колкото се молиш, той за всеки един има видение. И почна да разказва. А на мене ми каза, а мамо, за тебе се даде, че трябва да се молиш и на Дева Мария. Не знам защо вика. Че трябва освен на Бога да се моли и на Дева Мария. Ама на него му се каза. На него му се е дало тогава, като се молихме. Еми, трябва да послуша. Това не е дявола. Не. Искам това да кажа, да, аз не очаквах той да ми каже, защото... Ти моли ли се на Дева Мария? Чакай, а? Питаме, моли ли се на Дева Мария? Той като му е казано да се моли на Дева Мария, послуша. Да, право го да. Ти го правиш, а той? Не знам той, аз не казвам за него, казвам на мен, че той каза, че на мене се е дава. И сега искам да кажа, аз се моля за това. Ама той да се моли. Не, аз трябва да се моля. Ти да се моли. И на Дева Мария освен на Господ. И аз да се моля. За мене, че трябва да се моля освен на Господ и на Дева Мария. Да се молиш и на Дева Мария. Така. И ти моли ли се? Да, моля се, разбира се. Еми, добре, какво се притесняваш? Аз го повярвам. И сега исках да кажа за това. Като се седяхме с бабата, там къде я гледам една жена на 90 години, на пейката в една градинка, и няма никакъв човек. И изведнъж, откъде се взема едно дете момченце, ама едно на перено, и се стана пред нас на пейката и вика, може ли да ви попитам да ми подадете вика една клечка кибрит? И ние викаме, ние нямаме кибрит, ама за какво ви е так клечка? Аз го питам аз. А то вика, ами защото аз си правя, каза нещо магьотничество, аз го забравих какво е. И викам, ама това не е добро, това е магьотничество. И той вика, ама аз желая да стана магьосник. Ама викам, кой ти му казва това? А той ми вика, а там на цара Сен, като минаваме с бабата, има една книжарница и пише, че се продават такива книги за магии. Пише го, че в тази книга се продават и книги за магиотниците, нещо такова беше, за магии. И аз го питам, а кой те научи, викам на колко си години, забрави го, мисля, че каза на 10 години, ма едно наперено, ама уперено, ма стои строго пред нас и той към мама, и купува такива книги. Магиосници? Да. И по едно време изведнъж аз му казах, че това не е добра. Аз трябва, защо дойде това дете при мене,
Аз му казах, че не е хубаво това, той вика, но аз искам, обратно, аз искам и да стана магьосник. Сега трябва ли да се моля за това дете, за да дойде тогава при мен, то нямаше ли? Еми, майка му е сигурно магьосница, иска сигурно, да направи дете. Сигурно, баща му го извика и то си отиде. Жал. Да, жал. Да има. Сега на 10 години желание да стане магьосник. За да се прослави. Това е задача. Един иска да се прослави, да стане боксер, друг футболист, друг магьосник, друг артист, друг политик, да се прослави. Има три неща, които са най-силните оръжия на дело. Първото оръжие е точно това – слава. Връзва хората със слава, а славата принадлежи на Бога. Еди, кой си е най-великият? Най-великият е Бог. Той не може да е най-велик. Най-великият е Бог. Второто оръжие е разврата, секса. Искам да имам много жени, искам да мина през много мъже. И като минеш, какво ще станеш? Тебе ще станеш по клуб. Това ставаш. И третата най-голема сила са парите. Сега аз имах сън, като повярвах и сънувах, че идват трима души при мен. Една жена дебела, грозна, един мъж и една красива жена. И до мен стои един мъж от лявата ли страна ми беше, ама един метър по-голем от мене и ми даде едно дърво в ръцете, 2 метър сигурно, и казва, трябва да ги удариш. И първата жена идва и ми подава една връзка с ключове. Една връзка с ключове. И казва, която жена пожелаеш, от краищата на земята да е, ще ти я доведа при теб. Само я пожелай. Втория мъж ми казва, ако ни слушаш нас тримата, ще те прославим и ти ще се прославиш по целия свят. А третата жена държи в ръката си бучка злато. Ако ни послушаш, ще те направим милионер, много богат. Ще имаш много пари. И аз тогава извиках, махайте се, магьосници! И ударих жената с дървото, мисля, че я потнах тук в гърдите, избега. Ударих мъжа по главата и той избега. Обаче жената с златото не можах да... Тя побегна и почна да хвърля буци с злато по мен. Да, и аз спаза така да не ме удари. Да не ме удари. Това са трите най-големи оръжия на дявола. И хората, и сега трябва да ви кажа нещо. Изпращат ми, обаждат ми се, че ми изпращат 1500 лева за Божието дело. Викам, не, назад. Други 1000 лева ти правят. Не, не ми трябва. Не ми трябва. Има двама, аз ви казах, двама братия, които отиват, стават ушелници, един я върви пред пустината, и изведнъж се засилва и скача и бега. Други отива и да види какво, защо е избегал, той види една турба с жълтици. Моя брат лутия, защо бега от жълтици? Зима, жълтиците прави, манастири прави, не знам какво прави, обаче Святия Дух се отърпа от него, въпреки че прави манастири и църкви. И му казва, виж къде е брат ти, виж къде си ти. И тогава той пита, какво да направя, Господи? Качва се на един стоп там и няма да стигнеш на земята. Тая земя е осквернена. И той е някакъв столпник, не го знам кой, в литията на светии. Така че, той е просперитет, дето го проповядват евангелските пастири, е третото оръжие на дявола. Много силно оръжие, просперитета. Ще станеш много богат, ще станеш милионер. Ти можеш да станеш милионер. И като станеш милионер, ще сънуваш кръци разбойници, ще ти разбиват. Разбиха ми
апартамента идват полицаите, викат нещо откраднато ли ти? Викам, нищо не ми е откраднато. Те викат, търсят злато. Има едни краци, дето търсят само златни неща. Ако има, са се чули, че имаш злато, тогава вика, разбиват и взима златото. Имах към 50 лева ли там в апартамент, в портофела. Нищо не са пипнали. Само събрали всички дрехи от гардероба и на килима там. Е така, кръци. Нали? Търсят пари. И представи си, че аз имам милиони, колко пъти ще ми разбият апартамент. И моя комшия отива и тегне 30 000 лева от банката, нещо ще купуват миличкия, отива с жена си на пазара и като се връща от пазара, с две врати има. Нали? Една на сам, една на там, двете врати отворени и 30 000 ги няма. Значи те си имат хора в банките, те си имат, веднага са сушли на бандитите и влезналица на Петър в апартамента му, вземаха му 30 000 лева и той издрева там. Издрева. Защо? Затова аз не искам да ви кажа, че трябва да бъдете просици и да няма какво да ядете. Имайте си бизнес, занимавайте се с търговия, занимавайте се с когато всичко е законно. Печелете, имайте, но това да не ви бъде идол. Защото много хитро по амбоните се проповядва този просперитет. Ама много хитро, за да те фане дявола за просперитет и да почне да те води. Ето това ще стане така, така ще печелиш, това ще натрупаш богатства. И въпросът е да си, и за това ви казах, прочетете си приказката или гледайте филма Студеното сърце. Аз съм го гледал като ученик и съм го запомнил. Нали, дявола, един младеж иска да стане богат. И среща планината дявола и той му казва, ела тук в една пещера да ти кажа нещо. Искаш ли да станеш богат? Искам. Ето ти една торба с жълтици, гулден или се казваха тогава, съм запомнил нещо. Може би е бил холандски автор. Само при едно условие. Треби да дадеш сърцето. Какво? Да ти дам сърцето? Как ще живее? Не се бой. Друг. Ще си имаш сърце. Пак ще си имаш сърце. И вижда пещерата на бързани сърца. Тук едно сърце, там. Вика, какви са тия сърца? Тия са сърца, вика на милионерите. И на... Те съм им вземал сърцата и съм им служил сърце от пари. От злато. Златно. Златни сърца. Искаш ли да ти сложи на тебе? Еми, добре, лега, там слага му. Той взима тия гулдени, почва да развият търговия, всичко върви от търговията, печели много пари, обаче става много зъл и почва да тормози работници, да ги бие. Един път удра жена си нещо, тя му казва му нещо, той я удра и тя пада и умира. И тя умре. И накрая вече след това мисля, че отиде да си иска сърцето от дявола. Вика да ми върне сърцето. Това сърце не ми върши работа. Не може, трябва да ми върнеш парите. Трябва да ми върнеш всички пари, къде си спечели обратно. Аз съм ти дал тия пари за сърцето. За да ти върна сърцето, трябва да върнеш парите. И там някакъв му помага, някакъв негов приятел му помага, за да му върне сърцето и тогава той приятеля му пострадва, за да може и му казва, нали, да се моли на Бога, Бог да му възстанови неговото си сърце, той на брега на морето се търкаля, пищи, о, и накрая му връща сърцето и той идва на себе си и се покаява. Това прави дявола с парите. Взима сърцата на хората. И те са със самочувствие, аз мога всичко да си купа. Нали, казва ви за мои родини, братовчени родини. А, батко, какви ги говориш? Какъв Господ? Имам ли си пари и здраве ще имам, всичко ще имам. И как ще имаш, ако се разболееш от рак? О,
Ще дам на най-големите професори от света, ще ги намеря, тук ще ги докарам, вики, че ми изцерват. Викам, няма да ти изцерват. Разболяха се и ги питам, сега можеш ли да се спари да си кой? Не мога. Не мога. За съжаление отидаха с тия мои братовчеди. Не може парите да ти купат здраве. И затова пазете се от студеното сърце. Дявола ще ви изпази сърце. Но това, което се събудих, казах, дяволе, не се прави па на толкова силен. Ще ми докараш от край, от края на света жена, която поискам. Викам, айде сега, тя ще ми чуе сега да не ми се сърди. Не съм я пожелал като жена, но тя беше много красива, като момиче беше много красива. Но казах, добре дявол, утре пред апартамента ми трябва да стои това момиче. Докарай го да видим дали може да го докаже. И на другата вечер се звъни на вратата, аз отварям и тя на вратата. А тя беше студентка в Америка. Вика, майде докарай, вие утре от Америка. И тя дойде. Кво стана бе? Вика, баба с нощи е паднала, сменявала е крушка. Паднала и се е потрошила и ми се обажда. Веднага се привирила тук, че няма кой да ме погледне. И аз веднага вземах първия самолет, пристигам, баба е в Пирогов, обаче ме е страх да спа в нашата къща, има клошари, може да ме проследят. Може ли да дойдеш да спиш при мен и да ми бъдеш? Бодигард. Пазар, да ме пази. Да спа при нея. Ето тяло. Готово бе, ето я. Не дайте да си въобразвате и да го подценявате. И да га, а, дяволе, махай си, дяволе. И така, тия три демони са много страшни. Секса, парите и славата. Бягайте от всякаква слава. Ма бягайте от слава. Вижте какво правят святите хора. Четете житията на светите. Ние се стараваме да се прославим колко сме велики. Не сме велики, никакви велики. Човечета. Тимчо измислил за хората една дума. Човечета. Добре, да завършим. Да. И сега. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алелуя. С родовете ни. Слава Бога. С църквата ни на това място. Амин. В град София. Амин. И в целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. Слава Бога. Ако молим и само за това, не знам дали сте чули вече, на Тадеос му е даден откровение, че след 3 месеца започва войната в България. Нали? Аз не го вярвам, че на 9 юни започва войната. Но да се помолим. Господи, ние те молиме да опазиш България от тая война, която е в Украина. България се стои на страна от всякаква война. Да не участва в убийства и да не бъдат убивани нашите народни. Ти си мощен и силен да ни запази, защото си княз на мира. Амин. Твоя мир да бъде в домовете ни. Амин. Твоя мир да бъде в църквите ни. Амин. Твоя мир да бъде в България. Амин. Слава да бъде ни. Слава. Амин. Амин.